Кабеле. Кабеле е едно от най-значимите исторически места в България, свързано с древната история на Тракия. Намира се в близост до град Ямбол и е било важен център през различните епохи – тракийска, елинска и римска. Историята на Кабеле и съкровищата, намерени там, разкриват богатата култура и търговия, които са процъфтявали в региона. Кабеле е основан около 2000 години преди новата ера като тракийско селище. Неговото местоположение на стратегически хълм, известен като Зайчи връх, го прави лесно защитим и изключително подходящ за наблюдение на околните територии. През 341 година преди новата ера македонският цар Филип II завладява Кабеле и го включва в границите на своята империя, превръщайки го в ключов търговски и военен център. През елинската епоха градът се разраства и придобива типичните за времето черти, включително монетосечене. Откритите монети свидетелстват за високото ниво на икономическо развитие и контактите на Кабеле с други региони в древният свят. През 72 година преди новата ера римляните завладяват Кабеле и го превръщат в част от провинция Тракия. Градът запазва значението си като военен лагер и търговски център. Римските пътища, минаващи през Кабеле, свързват региона с големите градове на империята. Въпреки това, с упадъка на Римската империя, Кабеле постепенно губи значението си. През 6 век след нашествията на славяни и авари, градът е изоставен и остава скрит под пластовете земя в продължение на векове. През 20 век археолозите започват разкопки в района на Кабеле, които разкриват впечатляващи находки. Сред най-значимите открития са тракийски храмове и светилища. Открит е светилищен комплекс на хълма Зайчи връх, посветен на великата богиня Майка и бога Слънце. Археолозите смятат, че тези култови места са играли централна роля в религиозният живот на тракийските племена. Монети и съкровища. В Кабеле са намерени множество монети, включително златни и сребърни, които свидетелстват за активната търговия в региона. Те носят изображения на тракийски царе, както и символи от гръцката и римската култура. Римски бани и обществени сгради. Разкопките разкриват добре запазени основи на римски терми, които показват високо ниво на урбанизация в Кабеле по времето на римското владичество. Керамика и оръжия. Открити са керамични съдове и оръжия, които демонстрират майсторството на местните занаятчии и военните способности на жителите на Кабеле. Едно от най-впечатляващите открития в Кабеле е златното съкровище, датирано от тракийската епоха. То включва фини златни накити, гривни, огърлици и обеци, както и ритуални съдове. Това съкровище е намерено в близост до светилището на великата богиня Майка, което подсказва, че е било използвано в религиозни ритуали. Намерени са също така бронзови съдове и сребърни фибули, които подсказват влиянието на гръцката култура върху тракийските традиции. Тези находки дават представа за богатството и културното взаимодействие в региона. Кабеле е символ на богатата история на Тракия и на значението на археологическите проучвания за разкриването на нашето минало. Откритите съкровища не само демонстрират богатството и уменията на древните траки, но и подчертават връзките на този регион с останалия свят. Днес Кабеле е място, което продължава да впечатлява посетителите със своето културно и историческо наследство. Абонирайте се за канала и натиснете камбанката, защото историите продължават и тайните тепърва ще се разкриват.